Днес отбелязваме Международния ден на балета. Датата не е избрана случайно. 29 април всъщност е рождената дата на определения за баща на балетното изкуство Жан-Жорж Новер. Той се вписва в историята като истински реформатор. Хореографът въвежда характерните позиции на ръцете и краката, които и до днес са в основата на класическия танц. Сега от Софийската опера и балет включваме Милена Кирова. Здравей, Милена! Как хората, свързани с балетното изкуство, ще отбележат своя празник? Добър ден! Днес тук в фоайето на Софийската опера и балет среща си дадоха поне два вида изкуство. От една страна изкуството на балета, от друга страна фотографията. Празника на всички хора, които са свързани с балетното изкуство, те отбелязват с изложба от 30 цветни и черно-бели фотоса, които са озаглавени балетът отвътре. И действително изложбата ни позволява да проникнем отвъд това, което се вижда на сцената на балета и да видим много повече свързано с това красиво изкуство, като самата изложба проследява цялото гостуване на Софийската опера и балет в Великобритания миг по миг, като се започне от вълненията в гримьорната и се стигне чак до участието на голямата сцена. Друг интересен факт е, че зад фотообектива застава един балетист. Днес самата изложба беше открита лично от министъра на културата Петър Стоянович. Той поздрави всички с техния професионален празник. Какво каза още? Нека да чуем. В днешния случай подкрепата е морална. Оттам насетне, разбира се, българската държава полага възможните бюджетни и други усилия по отношение на балета. Разбира се, винаги може да се иска повече и каквото зависи от нас, постепенно с годините ще го постигне. Честит празник на всички! Друго, което трябва да отбележим, е, че празникът продължава и до вечера с спектакъла Дон Кихот. Сега тук до мен е Сара Нора Кръстева, заместник директор по балетните въпроси на Софийската опера и балет, която ще ни каже защо този сезон беше толкова успешен, може би заради дебютите. Аз се надявам, че не само този сезон е успешен за българския балет, но този сезон определено е интересен с 16 дебюта на наши артисти и балетисти в централните роли, което е голямо постижение и нещо изключително трудно. Слава на Бога, всичките дебюти бяха много успешни, включително и тази вечер очакваме дебют. Какво предстои? Предстоят много спектакли още на Софийската опера, на наша сцена, на много сцени из страната. В юни месец националния балет ще гостува и също така опера в парка, знаете фестивала, който тази година ще бъде балет в парка, тъй като представяме само балет 11 спектакъла. Едва ли има дете, което да не си е мечтало да се занимава с балет, затова тук до нас е и Бодрата Смяна, която през цялото време ни показваше какво е научила. Да ми кажеш, защо ти реши да се занимаваш с това изкуство? Харесвам балета. То е едно от най-красивите изкуства. Както виждате, децата още от малки се подготвят. Аз оставям да уча стъпки тук с тях и честит празник, на който празнува днес. Хайде да покажем стъпки. Благодаря ти, Милена. Милена Кирова, пряко от Софийската опера и балет. Честит празник от нас на всички, свързани с това прекрасно изкуство.